Давай! Давай! Ляв си! Нормалния захват. Тя не се пускаш. Давай. Опа. Скъмно. Давай. Аз ви казах да играя с момичето, нямаше да се сложа. Отсеги там някакво. Не, ти не може дясна. Много дърпа. Няма дърпа, това е на купчето. Давай, Тана, айде, чупи го, айде. На купчето е, на купчето. Не, дейте на по. Не на по. колкото е шоу. Ай, се отпусе, Няма да. Ай, на старче го. На старт. На старт. Не, бе, па не мога. Не засягаш. Чакай. Не засягаш, нали? На старче игра. Чакай сега. Дей, отпусни си пръсти. Така, ножичко спокойно. Айде га. Айде се въргович. Не, бе, не, той тук. Чакай малко. Той. Ай ти пръста, айде, вземи яш. Шляпа дразни. Зад психологическа атака. Давай. Стига, Антонич, го пиш. Ай, сектер, бе. Не може да кажа. Еми ще пробвам, бе, човек. Пати. Какво ми направи? Той знае какво стане, ще му пуска страни. Тътъка палатката. Гайди ще му надуваме. Знаеш какво прави? Я пие малко. Чакай малко, чакай да надъхам. Кой сега ще надъхам? Ще пускате ли пак? Ще пускате ли? Само да надъхам. Ще е решено. Кое? Нема, подръвнем, ако. Не, бачи ръката ми като чивка вълна, не смята за какво става. Той трябва. Охо, каишка, охо. Ами не са дъвтиче. Каишо. Турмотата. Ракия. Айде, давай малко. После. Аре, бе. Дай, бате! Давай. Дай, бате! Аре, ще викаме на тебе. Давай. Съберете ли? Бре, голямо. Много сила има тук. Много сила има тук. Като твоя мотор, нали? Карай рамо ли? Айде. Не, няма. Няма. Брат Сабина, всеки Антоне, готов ли го, братле? Ти каза, бе! Айде, вече. Баши Бонев каза то! Ай, наруше ми Андон! Пак ли? Малко по-сериозно. Бачи, ще викаме сигурно. Давай, дай малко по-сериозно. Заривай здраво. Де да почне? Ама съкрати са малко, той, виж, той е какво са правил. Съкрати са малко. Много се отваряш. Малко много се уморих. Той виж рано тук ремо. Че какво искаш? Не са арно. Той сгъва навътре. Той търкаш, той само с пистолетите. Ми то китка не му остана, бе. Айде, мерклина наляво. Трябва да падне. Касай! Аз си пил тук. Насам ли е невъзможно? Ривай здраво. Давай. Айде. Охой, тук е чуко. Сгъвай навътре. Навътре. Опа. Ривай здраво. Ривай. Дай! Падна! Той иде с ръката. Не, сега ще го пукам. Стой! Ти не мърдай! Никой не мърда. Ти не мърдай! Готов ли си? Тръгвай! Давай. Дай! Опа. Ай! Опа. Спокойно се, не на път. Не на път. Няма, помни. Какво се бори? Даже ме отвърли. И кой е най-светлия от тях? Къде е очито? Тя натръпи го, Тена! Дай бе! А така ще пи го!